Тихо, че мънкито звъни, ей! Тихо, че мънкито звъни. Ало, какво става, мой брат? Всичко е по план, работим. Как е соката? Готова е, приготвили сме я. Тук сме с момчетата. Идваме, пътуваме. До 10 минути са тука. Режа ти краката, ясно ли че? По-бързо. Айде. Бай, давайте да тръгваме, ей. Газ. Давай, пали човек, давай да тръгваме, давай. Газ. Аре, чака, слизай, бе. Чакай, че мънкито звъни. Пак ли този, бе? Какво става, мънки? Идвате ли насам? Аре, че тия ми казаха 20 минути и направо вече почвам да получавам, бавят се от 1 час. Напират тука, брат, напират, аре, идвайте по-бързо. Айде, вече ще да не ме изпреварят. Ай, газ. Идваме, бързаме, давай, по-бързо. Айде, Ваджо! Идваме. Как ще избера то с малкия, бе? Спокойно, братле, се оправим без него, не трябва. Абе, ти знаеш с какви хора си имаме работа, бе, брат? Спокойно, брат, се оправим, казвам ти. Момчета, много лошо ми стана. Къде отиваш, бе? Къде отиде, бе? Майки е мънкито, бе. Го мънкито, бе. Ко става, мънки, какъв е проблема? Ще ме изпалят на дерева много лошо. Как ще изпалят, бе, нали ние го зареждаме? Какво зарежда, че, брат? Този смутаняк ме бави, бе, човек. От 1 час ми обяснява как бил наблизо, как бил до Айтос, след това бил до Ветрен. Братле, от 1 час идва, бе. От Карнобат идва, да не идва от София, бе, брат. Ще го пратим в изгрев гробищата, бе. Това, знаеш, че не в може да изгрев го гробищата, нали знаеш, че не се занимавам с такива работи. Искам да му направим топка, някаквото ние отпреди. Знаеш как стават нещата? Да. Искам да се скриш да трябва от тия коли, брат. Искам да се скриш пистолет, Като нещо. доброто старо време. Да. Имам един автомат в колата. Добре, брат. Скриваш се зад някой от тия коли. При мой знак. Разменяме парите. Имам един сак с пари, брат. Много материал е, брат. Много материал е. Имам един сак с пари. Даваме му го, проверяват го. Момчето, като го провери едното, ти излизаш директно на земята, там работи, глупости. Знаеш как се прави. Имаме, брат, всичко имаме. Просто съм се подготвил много добре. Правим ли го? Айла, да ти кажа. Искам да изкочиш от тук, брат. Тук има малко пространство. Някъде от тук, където не те забележа, че някоя кола, защото е много лошо тук открито, брат. И може да стане, може да са въоръжени, може да е всичко. Тук съм скрит с един автомат. Да, брат. От тук излизаме ние двамата с момчето, се оправим, брат. Твое момче ли е? Мое момче. Много добре изглежда, брат. Сериозен е. Се оправим. Добре, това е пълна, брат. Действаме. Чакам обаждане от тях и действаме. Оставя, Гледайте, момчета. Си ви, момчета. Стокта. Къде он е малкия? На сраса. Съди направо. Кафето? Защо така, бе, брат? Чилото се... Ви какво искате сега, бе? Какви сте ви, бе, смешници? Какво ще кажете, бе? За кого ме кафите така, бе? Насра са. Кого ме отговаря тук с 31 часа късня? Всичко е тук. Всичко ли е тук? Не знам как проблема. Да, ако искаш, може да провериш. Дай му първо парите. Учи ги провери тия пари. Не ми вярваш. Проверяй хубаво. Толкова пари на цяло не си виждал. Братле, тук. Айде. Без циркове, Точен си, братле.
Ай, по-бързо е, по-бързо е. По-бързо е. Всичко наред ли? Всичко наред, всичко е Тъй ли? Да. Аз ще се сещите. Друг път да дойдете пак. Ай, братле. Давай на земята! На земята! На земята! На земята! Ръцете! Ръцете! Лягай! Ръцете, давай! Лягай! Лягай! Не беше това оговорката! Та гръмна мъква е! Няма се гавриш с нас! Чакайте, С моята стука! точно бе, чакайте. Не можем да се разберем нещо, чакай. Ставай. Чакай. Айде, айде, ставай! Дръж, колега! За материала. Вие сте ключовете, бу. Не мери си ги, глупак. Няма да говориш така, бе! Кой гурш Няма да така? подиграваш с Вие нас! са ключовете. Между двата ми крака. Да застрелям! Ето ги, сега да ги висали, че го заказа. Айде, влезе вътре. Ай, смотарят се, като се правите на голямата работа. Оставя ключите горе. Ай, момчета. Ай, маняк! Парите тука са, всичко е тука, брат. Правихме се! Успешно! Да го отварям ли? Отваряй! Удари си, не Искам да видя вече! Дай вим стоката накрая. Това ще пише! Това ще пише! Идва, момчета! Спокойно. Алтяга! Благодаря ти! Бързо! Взеха всичко! Къде беше, бе? По-бързо! Давай! Давай! Къде беше, братле? Давай, давай! Къде беше до сега? Къде беше всичко взеха, бе, брат? Изгърбиха на всичко, вкраднаха, бе. Всичко взеха, бе, брат. Какво спокойно, бе? Тя си голяма работа, бе, брат! Браво, бе, браво, бе! Браво, браво, успя, измъкна. Денка, кажи, че трябва да се тръгваш с това. Айде, Денка, да. Ай, нависа. Как? Тръгвам си и ние изходим. Да, смисъл, да кажа, че трябва да се тръгваме. Кажи, че се обади. Знаеш как ще му викаме? Мони ще му викаме, Мони. Тук малкия, говорим с едно при все по-облъще, брат, ще кажеш, че кой път. Как да стане, бе, брат? Сега ще ги едем, бе. Чакай малко, ти не знам. Чакай. Ама направи сама 3 часа ще сме готови. Давай, сега само разговора. да пърдела. Тихо, само разговора. Ти си пуснал. Чай. Ай се, ти. Аре. Усти. Сега спряли сме. Дай, докато снимаме това другото, да. Да. Ай.